Здравейте хора, аз съм Магнетик БГ и това е... няма да бъде survival. Това в принцип е нашия сервер знак, съм вече на нов хост. Няма да има толкова слаб като преди. И това ще бъде томбола за модератор. Целта за да станете модератор трябва първо да запишете примерно запис 1. Първият човек, който е написал запис 1, след него трябва да запис 2. След това, който е записал запис 2, трябва да запис 3 и така. Ако имаме, примерно, някой се е записал запис 3 и някой запише запис, примерно 5, то 5 няма да бъде, може би, не знам, ще го измисля, може би ще бъде, някой се рекламира тук. Който спечели, той ще бъде модератор. Още не сме точно на колко време, за колко време. Месец, година, не се знае. Доколкото имаме ресурси да поддържаме сервера включен. Всеки той може би ще бъде за бая дълго време модератор. Той има флай, да си дава айтеми. Много неща има модератора. Тук има малко играча. Вечерта запълни, до вечера ще има евент към 8 часа ще бъде първи, 7:30-8 часа ще бъде първи евент, втория ще го мислим. И така, Feed the Beast поредицата, мисля, че ще почваме този сезон, защото вчера аз адски много рейджнах. Първо гръмна ме един крипър, добре, хубаво гръмна ме един-два честа, хубаво, ай. След това още един идва, пак ми гръмна честите. Още един, пак ми гръмна честите. И след това идва един, гърми ми честите, още един, гърми айтемите от честа и това. И аз режах, пуснах се на геймод, взех малко нъкета, тук там гръмнах целия свят. И така, и ще почнем втори сезон. Ще да махнем крипърите да ни гърмят, почне да налетат. За да запишете, трябва да се абонирате за мене, за Динаксър и за Мистер Куки, който ще бъде да лайкнете клипа. Да, както казах, запис 1, запис 2, запис 3, запис 4, запис 5, запис 6 и така. И влизайте в сервера, до вечера ще има евент. Кога ще е до вечера, аз кога ще го кача? Към 3 часа, не, то сега е 3. 3.21. Ще го кача към 5 часа, ще качем клипа. Да, това е хора. Очаквайте следващия епизод, ще бъде на Feed the Beast. Ние сега по новия свят, тук гледаме колкото може да се развим, тук там някоя машина. Днеска крафнах 3 плейт бендинг машин. И така имаме 2 мейсъра и тук там вие ще видите следващия епизод. И да, това е хора, абонирайте се, за да може да участвате в томболата. И лайкните клипа. Лайкните клипа. Чао, до следващия епизод.